Станко, ти ви камерата на народа. Покана. Ние, Андрей и Надежда, каним всички роднини познати на сватбения ден на нашите прекрасни деца Юлиан и Мария. Тържеството ни ще се състои на 5 август 2023 година на палатка в село Лозунджово от 17 часа. И за вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Танко Бенд. Заповядайте, очакваме ви!